Вас. Здравейте, потребители на YouTube, играем в сървъра на Нортън. В момента сме с пара Нортън Ще ме телепортнеш ли? Фейърт, това е Той Мариан, нищо не го снял да Геша, види. Злати Аз Арт с Злат само ще чуя. и Милен. Кабулстон. Генератор, Тук бе. се заселихме. Генератор за кабелстон. Ще ме телепортнеш, брат. Он е с водата и лавата, нали? Пустиня, горичка, лавичка. Хикс минус 394. Y 90. Z Але, Ге, ще ме 152. телепортнеш ли? Де бе, където да телепортна? Къде сте Аз ви? знам. До вас Айде, да Геш, телепортна? натъпваш До... за къщата. Мърка! Само ще видя, спокойно. Какво си правил ти, бе, брат, да не си правил трета световна? Милене. Ние с такова сте правиха върху мене, ама умряха. Але, Само Ге, Геш, ще на разберем, карта че ли играем, нищо бе? не добре. Офали мърка, защото си мой човек, позволявам те живееш на. И аз Аз топ няма ли- Геш. аз няма ли живея за вас? Спрете си къщи, тук до мен. Мачо. Ой, телепортвам Вашата къща е станала някъде. Оли, как заби леко? Тихо Какво стана? Защото аманта телепортвах, бе, брат. Оли Сега сървъра заби, обаче брат. не. Убил. Аз ще прибере. И паяк, той Ба. иде. Ви много идвате тук. Откъде отиде, бе? Маре. Някой да има айрон лопатка нещо, Някой ау. тук Да. Трябва Да, всички да в мене. правим такива, както миналия път, на клипа. Печеш. Защо печеш кактус? Работа, Какво е за от тях, бе? малко ще Кактус капна. гри. Правилно. Имаш Така. Геш, какво е за като се спикър, бе? кактус грин. Злати, трябва ми кабелстон. Стига си гърмял, трябва ми... Бабао. Ладно. Да, един. Тук кой ще спи най-горе? Кой, бе? Там е готната. Айде. Не, бе, там е кухнята. Аре, Ако Защото има място за едно легло точно. И сте наредили шкафчета, малката лампи. Аз ги нареждах, Злати няма нищо общо. Ау, точно той са. Оу, Врата имате ли, бе? Е, седо. Геш, трябва да направим стъпала тук. Половин час. Мърка, Тук засили за съм, някъде момче. там. Злати, брат, че кажеш, че приказка разказваш. Точно, брат, сякаш на брат си разправя как се игра играта. Мало и ко правиш тук? Трябва с малко селен като мене да псуваш. Не бе. Геш, какво да събираме? И това е вярно. Геш, Какво ще събираш, бе? направи си легло. Да. Дърво. Да, ама дай братова да направим врата. Аз отделям. Каква врата, бе, Милене? Няма ти врата на къщата, няма. Как да нямаме врата на къщата ти, лут ли си, бе? Сложи ли я? Чакай Тя малко, вратата ще си имаш и бъркам отпреди, бе. работите. Точно тъй. Какво правиш там? А, тук ли това врата? сега да, да видя у нас. Чакай сега. Стига съм го правил нощ. Опа, точно и трябва да правим. Не бе, аз мисля за друго. Така, сега ще... Аре, Геш, дай братва, ще отида да събирам дърва. Абе ти фърлих ти. Тебе трябва да е. Да. Какво е дърво, бяло ли? Не, бе, Оранжево. обикновено. И Ай, още бързо, една бързо, бързо, кирка и бързо, ще бързо, че ми ходя трябва, в бързо. мината да съберем малко. Какъвто къде се е забил, бе. Злати. Добре. Аз чак. Оф и меч. То няма дървета ме, Геш. Има, бе. Има та, чак друго. Е, там надолу, като тръгнеш. Готва ли го е, Злати? Мен ли гониш? Така. В момента не сме всички в сървъра. До сега сме само двама. Геш, къде изчезна, бе? Геш изчезна. Колко дървета искаш, бе? Така. Ага, бе, Злати. И тук под нас Ага, бе, брат. има много мини. Ей, що бухам На тук. хубаво Не знам, място бе, са напред засели. там. Един стак стига ли? Тук леко така сега мога да съм метна. Ами си чакаш още малко. Пау.
Ето Аз ще надигаме са тебе. Улей. Къде е, Оле, ма? колко Парче кокошки. Гледай кой е красиво, бе. Да събирам ли яйцата, бе? Малко много не дъгал, абе нищо не ти пука. Абе, не бе, за коса ти яйца, бе. Дърво ми трябва, аз това ще яйца. Да ги чупя нарочно. Намерихме въглища, значи ще намерим и злато. Отзя ти намера. Ама... Не, бе. Бая са отдалечки ми трябва Не да... бе, злати. О, геш, намерих цяла гора, брат. Ама много са О, отдалечава. милене, Аре, Геш, къде са то с го? гора, и аз се намерих преди. С гора е спална. Не бе, то стана. Нас на гора. Ило. Много е Да. тъмно, сякаш тук. И да, тя е същата. Като го светя, но мързим. Еща, ни знаеш на колко спът спална. Опа, Да. забравя направя пръчици. На мен ли? Що? Да. Ще се направя с на шорт. Тук малко да гледам. Ето още На въглища. екстрим брат. Аре, Милене, ко стана с дървото е, байка му? Събирам ми. Е, Дали сега каза, че малко ще Трябва да намеря почакам, само преди малко. злато и Ерге, желязо. вчера записах на екстрим на синглплеер човек, Скоро 70 желязо. FPS. Какво стана, не знам, брат, направо бах ти улото, виждам на 20 км, кой има от мене. Да, бе, то някакво такова да... Значи, то... Много- Да, бе, какви 20 км, Много бе? въглища. 512 блока са Да, виждам. да, ама същата работа, човек, аз правя 2 крачки и всичко се Може как се вижда. наричаше Так. територия, дето ние се заселихме? Екстрим Ау. Хилс, да. Ау. Тук ще намерим... Миле, нещо му много- заби. На майка ми по кучето и паднали в асансьора. А, да, Екстрим Хилс, да, вярно. Тя е заедно. Дойши ми дърво! Дай ми дървото, е глупак! Аз ли бе? 55 лева съм, бе. Спокойно, Стига си няма. събирал, дай ми дърво, стига си събирал, дай тук. Колко си правил. Тя го направя такова. Абе, не го ми трябва обикновено, бе. Добре, бе, добре. Чакай. Ето. Какви са тези смини, свършат Тъй. на 5 метра? Аре бе, мамица ти хибам. И 12 такова го събрах. Да, на 10 пъти ми го да. Сега тук леко така ще се метна. Кеш, я ми дай една кирка да правим мина, бе. Ела. Ма ти трябва да ми кажеш начално откъде да почнеш. Дай, къде си? Ебе, къде искаш там ме почва и Дай, мина? ма не мъж съм. Тук намерихме А? водичка. Къде си? Ето и желязо. Тук съм тук надолу по пътечката, Както като ви слезнеш. казах, ще намерим. Рррррр, жър. Нямате? Абе, Ето, там съм по желязо. пътечката, брат. След е правя на пътечката от бе. До къщата съм в момента. Въглища, Ето нещо ма. гръмна сякаш. Ей! Шш! За тебе, бе. Ти пътечка, знаеш какво е там пътечката? Хубаво, дай. Оп. Виж, тук ще я почна, долу тук. Абе, къде искаш я почва? Намери После само, виж къде е лава, почвата. която е много. Кой ще го направя добре. Да я прилежем. Видя като спре. Да, спира. Аз обаче след малко затварям, Що бе? защото гости ще имам. Кой бе? Гости кой е? И Злати! Ще ходим ли да сгоря? Колко часа? Да. Що? Аз сега няма да те питам този въпрос, докато си мъж. Абе, как? Не, нищо да питаш. Как намерих само. Така. На миналия клип свара ми вика. Златка, возьми пръжалите, бе. Ярд. Вика там. Направо. О, не дей, искам да се стана аз анонимен, бе, бах ти глупака как. Така. Още въглища ще съберем. Желязо и... Какво ще качвам кажеш да ми кажеш търся координати, бе? какво. До нас има гората. Да. На много хубаво място се заселили. Да. 52. Мърка, ти къде ги пишеш, бе? Тук ще събера още желязо. Много рейс минимал. Нормален.
Сигурно клипа и сега ще спре след мъничко, но аз пак ще го пусна. Ай, що е, Геш? Имам чувството, че обясняваш на брат си за игра. Що? Добре, бах ти смешния, брат. Не е вярно. Злати, Сега ще а, Добре. хикс, на минус хикс колко сте? Кажи координатите. Нашите как са хили. Аз. И още желязо. Това е на координати. И сякаш спаунер ми мянзал тук. А. Не, било е крипър. Златко. Морика, тук ли си? Мале, той дойде. Я кажи координатите. Чакай, Минус 300 и колко Гледай го, каза? е. Хикса ти. А, добре. Чакай ме, Златко. Кажи. Що не можеш вие с вас, Геш? Идвам! Как вика? Хубаво. Аманга. Що? А, добре, ма пъзно. Добре, бах, стук. Е, хубаво, хубаво. Живей. Що правиш там, ме, Злати? Скелет. Ако не си ти, мъгът ти е милен, а не ти е мъртв. Улис подсилен човек на... То То сме със свали. зеленото, то Ужас, си ми пукна. гледаш Мале. някакъв тук. Теле, как ще ме кикне и ще ме падне. Геш, направо то ще ме свали. Подсилен... Ще О, умре. подсилен лък, брат. Аз нямам причина за това. О, не бе! Така, за малко спрях клипа. Направихме къщата. Събрахме руди. Да, ти я направи. Ще има телефон. Аз направих генератор за Cobblestone. Да, Добър във вас ли е? И ще има телефон за штрак, штрак. Да. И те направих, че ако отива към... Нали, към лавата, купчето, което си го ударил, то се връща от водата, тръгва към тебе. Избутва купчето към тебе. Аре, Геш, има телефон. Така, не ми трябва да стигат ми толкова. Целя си в такова. Къде сте ви? До вас за телефон? Там горе май втория етаж ще има. Само ще видя, спокойно. Сигурно ти е, брат, да изправил трета световна. Това е втория етаж. Такова сте правиха върху мене, ама... Аре, Геш. Още са празни. Това ли мърка, защото си мой човек, познавам да живеш. Аз няма ли живея зад? Пред си къщето. Мачо. Кой телепортвам? Вашата къща е станала някаква, бе. Все пак аз се строях. Така. Защото моята телепортваха, брат. Да, обаче, не. Къде отиде, бе? Някой да има айрон лопатка нещо, ало. Аз... Геш, взели ми айра на всички. Добре, дай ми после 15 имах аз май или 16 събрах. Печеш, защо печеш, как? Остей, моля се, трябва ми такова зелено. Какво е за от тях? Ако направя... Геш, какво е за откът се спика? Това ти трябва ми кабот. Чакай, ще дам 11 направих от това. Бам-бам. Кой ще спи най-горе? Ще взема още. Не, там е кухнята, нагоре. Той има място за едно легло точно. Ще нареди ли шкафчета, марчета? Аз ги нареждам, Злати няма нищо общо. Аз събирах руди. Така. В момента играем 4 души. Нортън, Свара, Фирт и аз Инферно. Румчу не знам къде им. Злати, брат, че ще приказка разказваш. Точно, брат, сякаш напред си разправя как се игра играта.
Еми, всеки правите и сега. Скоро... На български ти Майнкрафт, бе. Да, бе. Хората ще вземат да избягат като чуят. Сега, малой, лице! Малой, каква е тази тераска, бе? Да направим врата. Каква врата, бе, Милене? Няма ти врата на къщата. Как да нямаме врата на къщата ти? Може ли? То са Аз много... тук, брат, с някаква супер така заземена Ге, ще го направиш ли нощ? равно така. Ще кажеш Ге, някаква... ще го направиш ли нощ? Ти играеш ли? То са сейф на флеглото Да, бе. сега. Ама в Нагиша сервера. Ай, добре. Да. Марко, искаш двамата да направим къща? Как ти фърлих ти? Тебе трябва да е. Extreme Hills. Какво е дърво бяло ли? Тук е F3, там долу пише начин, където са... Опа. Абе, Марко, искаш? Ай, добре. Ще върна. Събирам си камъня. Защото Геша като не иска и да Генератор, че влезе не в знаеш къща. камъня. То аз ще живея с тебе, ще искам само ти да ме събираш дърво. Аз всичко ще получа това. До тя ще направим къща. Или не? Кажа. Тя събери там един стак камък. Ама, сега, трябва да ще кажеш координати да дойда при теб. Аз ще... Сега не съм измислил не да влезеш в сървъра, живея. да, бе? Мисля в пустинята. И Добрин знаеш ли? Ага, сега даде ги двете. Добре. О, няма проблем. Аре, бе. Стига 20. И сега до момчета. Малой, 300 пълца. Пау, пау. Свърши. Магистралата на Бай Нортън свърши. Я знам, бе. Един стак сигурно? Геш, каква е тази къща, бе? Тук е много недъгаво някакво. Тук са момчета. Гледай, от тази страна как е, от другата страна Дами и как е? господа, по-скоро. Гледай, кой е красиво. Много, Сякаш. бе. Обаче. Много не тръгва, нищо не ти пука. Добре. Не, бе, какво ми трябва? Не знам къде е живея, мамо. Трябва Пустина ми нещо. такова кожичка. Кожа. От свинете. Аз отдалечки трябва. Е, бе, златни, бе. Крави, бе, крави, бе. О, Милене, то с гора, и аз се намерих преди. А, тя е до нас. Той до нас има гора, бе. Златни слушалки ли са? Отдеш Той се. не знаеш на колко с бъкспала. Добре. Сега няма да те питам този въпрос, докато снимаш. Къде си, Лене? Аре, Милене, ако остана с дървото е вайка. Прав мен се, Казваш малко ще почакам, но малко. Вчера съм писал на екстремно синглплеер човек и 70 По-стара да не знам, брат, направо бахти му виждал на 20 км. И такива похве има. Да, бе, то някакво такова, да. Значи, то... Да, бе, какви 20 км, бе? 512 блока се вижда. Да, също рад, човек, аз правя 2 крачки и всичко се вижда. Какво стана, бе? Много. Милене, ще му Много забия. големи мишки, като колотка са. Имам чувството, че обясняваш на брат си. Какво на майка му? Дай ми дървото, е глупак! Злати! Имам чувството, че обясняваш на брат си за играта. И те говориш в този клипче. Тя го направи да Абе, не ми трябва да поне. Аре бе, мамица. И 12 плана. Да, но не си пъти. Не, Ей, тихо малко. като колотка. Да, сега. Ау. Кеш, ами дай една кирка да правим. Само ти мяза. Ма ти трябва да ми кажеш начално. Дай къде си. Той къде искаш да ме почуе? Дай ма думаш ли?
Къде си? Тук съм тук надолу. Колко дроб ще ми трябва, майка му. Жар. Няма да е. Абе, там съм по пътечката, брат.